Кофьоро, това е фризьор. Еркек, кофьоро. Ми дай, тук има прически. Кофьорио, кофьорио. Да, ето виж как ги... Браснар тоа, не? Баш си браснар, виж кова брат, как ти брадички му прави. Без ти пала ти брадички, брадлен. В Лион беше пак е същите такива улички, такива алейки. Обаче, много тесни. Тук виж колко много място има от две страни на колата, като се движи. И има, да. А там почти нямаш никакъв. Ето в Европа, по принцип, малко местото е така... кът. Право си беше ужас. Точно на някакви кът на милиметри ми даваш, ма лелета, не можеш да пресечеш. Ами той е червено, ма лелета. Тя си пресече на червено. Имаше си светофарче. Мия сал. Да,
прави табелки имат. Ще имам ни табелки. Някои сини, някои повече са кафяви. Но мислиш ли, че са като нашите кафяви табелки? Не знам, но в Европа също са кафяви такива за тръщички. Тук не е Евросъюз, ми. Да, бе, да. А ние спазваме на Евросъюз. А виж там някаква линейка ли седи? Да. Която напускат. Тук мога да направиш всичко. Виж колко има гоп тук. Те са доста устойчиви по принцип. Да, да, да. Сигурно няма... не става студено чак толкова. Не става, ама сигурно не чак толкова. Виж и Трой парк има. Не по Троя има такива на някакъв. Тук все пак морето е супер близо и климата е много по-мека. Но не са за снежни сезони. Си, но няма сняг. Най-вероятно не. Слух си мисля, че на следващата почета на станцията не може да... Нищо, че не сме стигнали в среда. Ако излезем от града. А, да, да. Освен ако видя ОМВ тук сега, веднага стигам и пълно. Тотално да ми го кажеш. Тотално го пропусна, да. А ти тук май не ще изведне за всичките морални. Да бе, не, аз от тук мога да завия. Виж как се завия от Дънегачка Мол. Колко? Пошли райт сме. Да, райт сме. Чан райт. Всички са ударени отзад тук. Те карат супер близо един до друг и се треснат. Дизели или не? Не, нямаше. Само отдолу е общо.
такова второ общо нямаше. Ма имаше червено, а долното е синьо и са бензини. Не ти виждаш?